правиш шпионаж. Я веднага тука се качи, въртележка да те завърти. Музиката от петия етаж, нещо мами правиш шпионаж. Я веднага тука се качи, въртележка да те завърти. Ами сега, айде завърти и който да е ще го усвои. Ами сега, айде завърти, ако ти е малко повтори. Се ще, те е секси бомба, бе братле. Е, сега се качвам дебреде, ясно ги си шартиерите. Музиката от мене и се ще, те е секси бомба, бе братле. Е, сега се качвам дебреде, ясно ги си шартиерите. Ами сега, айде завърти и който да е ще го усвои. Ами сега, айде завърти, ако ти е малко повтори.